Уважаеми зрители, мой гост тази вечер е един човек, когото мога да нареча с радост мой приятел. Представям ви Теди Москов. Здравей и добър вечер. Здрасти. Как си? Ми добре. Отдавна не съм те виждал. Еми, грешиш. Грешка си стана. Дай вероятно. Какво се случва? Ела да гледаш някое представление. Ти си заед всяка вечер. Добре, продължаваш да се развиваш в... Просто невероятно. Аз се изненадвам до къде стигам. Добре, има ли още хъз за театър? Хъз за театър все още има. Добре, се ли разочароваш от цялата ситуация, която се случва в България? Това, което става в културен аспект, министри, скандали, Ало Банов, Туйонуи, това дете ли дразни? Това мене въобще не ме засяга, тъй като аз си работя. Вече излязох от всичките тия политики, как стана? Как стана излизането? Ми да, защото това е невъзможно. Айде, аз се опитвам да излеза, но не мога. Пускам ги по телевизора на нямо. Само си отварят устата и търся музика, такава Диксиленд, такива някакви работи. Тоест по този начин? По този начин бягам. Добре, всички неща, които са ежедневие и които няма как да се избяга от тях. Еми, моето ежедневие сутрин пия кафе, няма да кажа в коя бензиностанция, между 4 и 6 часа, защото само тогава са отворени. Какво? Аз се ставам много рано. Между 4 и 6 часа ходиш да пиеш кафе? Да, ставам доста рано. Лъжеш ме? Не лъжа, имам свидетели. Ставаш 4 часа и ходиш на тази бензиностанция и пиеш кафе? След тая кома в Германия не спа много. Колкото и да легна, 4-5 съм буден. И ставаш, а що на бензиностанцията? Ами, защото само тя отворена. Кой ще ме вземе сутрин да ми даде квам? Звъна по вратите на хората. Добре, не моля, едно кафе ми направите. Добре, но... отиваш да пиеш кафе на бензиностанцията. След което хапвам едно курасанче. Какво хапваш? Курасанче. Откъде го взимаш? Пак от там. То си е с кафето. Прочитам заглавията на вестниците. Търся прилики между заглавията и съдържанията, но рядко намирам такива. Нали, не, аз подписах някакъв... Между другото си аз за първи път съм случила. Майка ми изненадана, ако ме гледа. Жена ми не. Но подписах някакъв документ да не правя реклама скрита. Няма да казвам нито име на вестник, нито нищо и такива неща. Добре, защо сега си ироничен? Има си някакви правила, които после се стоварят върху мен. Ти искаш ли да ми причиниш на мене неприятности заради това, че ще кажеш името на бензиностанцията, името на вестник, ще направиш реклами да на някакво... Да го казвам ли или да не го казвам? Не, дей. Добре. Ма не, защото после ще има... Нарочно ли го правиш? Не, бе, не го правя нарочно, базикам се. И после се качвам на колата. След тая бензиностанция. След тая бензиностанция. Бре, дай да кажем къде се намира, отивам... няма казваме как се казва. Да кажем къде е точно. Те са няколко. Отивам до друга бензиностанция. А ти забравям. Че? А ти обикаляш бензиностанцията. Да, сутрин, дори една сутрин ме срещна Аня Пенчева на околовръзното шосе в бензиностанцията. Вика ми, ти ли толкова рано ставаш? Тя имаше някаква работа, но беше изненадана. И така се запознавам с някакви хорица, дето рано сутрин си стават. Ама тази бензиностанция, но... Те са няколко. Аз пия по няколко кафета сутрин, не само в една бензиностанция. Обикаляш? И се обикалям с колата. И тъй като съм невротик, гледам да си карам колата колкото се може повече. И понеже трудно ходя, аз нямам друго средство за предвижване. Общуваш ли с хората? Ми, някой път си общувам. Така, какво ти казва? Пускам им така фитили да видя дали ще... дали ще тръгнат в темата, която аз искам. Качвам и много стопаджи и така си обяснявам им някои неща. Кой знае, не, когато пътувам после, когато тръгна. Аз пътувам доста. Добре, един път маям извънна в 9 часа да я взема за репетиция. Викам, аз съм широка лък. Трудно. Трудно ще стане. Ми, тя е перфектно. Имаме две внучки да са ни живи и здрави. Тя вече по-сик. Вече се отдаде на гледане на внушки повече. Иначе и продължава да играе в театъра за всеобщо очудване. И то не е лошо. А ти продължаваш да режисираш в театъра? Аз продължавам да режисирам. Просто се чуда какво става да му се не види. Обещах да се откажа. На кого? На световната публика, защото беше по време на аскерите. То, нали, се излъчва директно в Лос-Анджелес, в...
в други места. И ти обеща да се откажеш. Аз обещах да се откажа. Обаче на 7 различни езика го казах. На колко? На 7. А защо не се отказа? Ами защото нямаше от какво да живее да му се не види. Така ли? Да, а пък бях в някаква криза и наистина мислех да се откажа. Баща ми беше починал скоро и едно такова ми стана. После викам, от какво да живее? Ти си имал много кризи, така че това едва ли е нещо, което ще събори. Чакай, че нова криза ми се върви. Това едва ли ще забори? Панкреатиче леко имам, се обажда. Направил си нова постановка, заради която те поканих, за да кажа, че това е нещо, което хората задължително трябва да гледат. Абсолютно. И чака на твоя постановка. За тебе се отнася най-вече. Ти допусна една много голяма грешка. Коя? Като каза на Стефан Димитров, че никой не е направил ни филм, ни театър по Майстор и Маргарита на някакво ниво. Имаше едно представление във Военния театър, което обиколи почти най-големите фестивали световни и си се превърна в нещо като... Аре, да не казвам хит. Остава впечатление, че ти си го направил това представление. Не помня кой беше, но беше във Военния театър. Ти си верен, се прави сега. Добре, аз не следя театралния живот, за което дълбоко се извинявам на тебе. Не следа театралния живот. Ако искаш да идва и на сутрешни представления. От 10 часа. Ти ставаш ли в 10? Тук до колко ще изкарате? Как бе, напротив, аз ставам като тебе в 4, обикалям другото околовръстно, долния, а ти отгоре бензиностанцията, аз отдолу. Исках да кажа, че Майстор и Маргарита, когато борихме Стефан Димитров, че е нещо, което представлява изключителна трудност. Трудност да направиш точно това, така че може би това съм имал предвид. Тъй като не следа театралния живот, ти се извинявам, не знам, че направя постановка. Продължава ли да се играе? Не, тя беше 97 година. Ти лут ли си, бе? Ти беше ли роден тогава? Какво бях? Беше ли роден, не си спомням. Ти кой набор си? Вие сега бързо растете, млади. Стани. Това е отдавна, наистина. Тая постановка 97-ма година и какво казваш, ходила по цял свят? Еми, да. И защо ми говориш сега за Майстор на Маргарита? Но ти постановка се казва Аз обичам, ти обичаш, тя обича. И ще се играе. Премиерът е на 8 февруари 2019 година в Малък градски театър зад канала. Точно така. Каква е тази постановка? Тази постановка е много хубава. Чакай, аз не те питам дали е хубава или е лоша. Направо едно от най-добрите ми неща. На моето ниво, разбира се. Как преценяваш, че нещо твое е добро? Костенурка да бяга най-бързо, нали? Това ми е нивото. Не може да е... Добре, да си малко безсрамен да говориш за собствените си неща. Трябва да говорят хората. Аз казвам, че ми е най-хубаво на моето ниво. Тоест, може и да не е много хубаво. Защото има и други нива. А кои са другите нива? Другите нива са... Няма да ги казвам, защото ще стане реклама. Това е тази постановка? Айде кажи, ясно, че е много хубаво. Тази постановка е по филма на Ето Рескола «Обичахме се толкова много». Един изключителен филм с невероятните артисти на театър зад канала. Просто попаднах на трупа, с която беше удоволствие. Защо? За мен е да работя. Ми, такива артисти 200% вътре, даващи всичко от себе си. А ти не си работил с тях досега? Не, работил съм няколко пъти в зад канала, но този път имаше и нови хорица вътре в цялата работа. Тоест, да, попаднал си на трупа, която те кефи много. Попаднах на хора и станах човек. Нали? Да, това е много хубаво. Едно такова на Въпцаров. Въпцаров реклама ли е, като се каже? Не. Престани! И какво се случи? Ти отиваш в Малък градски театър зад канала, правиш тази постановка, коя... Нека да си кажа и за другите неща. Давай. На 6 годишна възраст вече бях твърдо решил да не се занимавам с театър. Преди това направих в Русе едно доста така шантаво представление, пак по филм на Ето Рескола. По филма му грозни, мръсни, зли, той то ще идва в София да си го рекламирам и него. Не, няма проблем. Като казваш по филм на Ето Рескола, всъщност кой пише самата постановка? Самия сценарий го пишеме с Симон Шварц. Глед, щях да кажа пак аз и Симон Шварц, което значи себелюбие. Или пък ако кажа аз и Симон Шварц и аз, значи подценяване. И затова казах пишем с Симон Шварц. Пишеме, шопския диалект. Така. Написахме ги, вадиш субтитрите от интернет, преправяш всичко, за да не мога да ни гепат. Тоест, препинателните знаци се слагат на друго място. Знаеш колко е важен препинателният знак? Колко? И примерно, да бъдеш или не, това е въпросът, е на Шекспир. А ти можеш да го направиш, да бъдеш
Или не, това е въпросът. Нали, става съвсем... става съвсем друго. Местиме препинателните знаци, поправяме, разместваме ситуации, развиваме образите и така. А как се развива образ? Ми образ се развива, сега как да ти кажа, примерно Сано в Редки тапанари ми предложи да говори в Рими и си направи, написа сам образа. Тоест, аз го взимам от ситуацията във филма, че той е боксер и го преправям така, че заедно с актьора да бъде друго. Тоест, ние сме вдъхновени от филма. А пък за мен италианското кино е най-великото на света. Защо? Италианците защо италианското кино? Това е дълга история. Тоест, искаш да кажеш, първото ми турне с Толбухинския куклен театър, тогава Добрич се казваше Толбухин. Беше... Това не е реклама, не се е. Не е реклама. Не. Беше... А сега Толбухин се казва Левски, като булевард. Въобще е горкия Толбухин. Мамицата му разкатаха. И сега... Преди си викаш на Толбухин и графа, а сега на Левски и графа. Бре, кажи за италианското кино. Аз говорим, за това говоря, е точно на Левски и графа, като се пресичат. Там ми хрумна да правя италианско кино, като отидох. С Толбухински куклен театър първото ни турне беше в Италия и аз се влюбих в тази страна. Просто полудях по нея. Езика ми е толкова мелодичен, невероятно. Научих го, защото после трябваше да хода не на сила, не трябваше да хода, а се оказа, че има възможност да отида в Италия на стипендия, една годишна стипендия на Италианско външно министерство, 91-а година, и там понаучих италиански, мога да поръчвам кафе, и... Знам и някои други работи. Ние говорим за изкуство, ти ми говори за това, че можеш да поръчаш кафе на италиански. И бях асистент на Джорджо Стрелер, един от най-големите италиански режисьори. Асистент е волонтарио, доброволен асистент. И така, и невероятен респект имам към културата италианската, за кинокултурата предимно говоря. Да не говорим за Ренесанс, предренесанс, такива работи. Те са си велики, това е ясно. Архитектура и прочие. Добре, това представление, как тази, която сте написали с Шимон Шварц заедно, да. Това, тази постановка «Аз обичам, ти обичаш, тя обича», за какво става въпрос? Става въпрос, ма то няма билети за нея, няма какво да рекламираме толкова. Значи, отидам, понякога да. Теди много те обичам, но понякога си голяма гад. Обезмисляш всичко, което се опитал да направя като водеш. Това представление, ти... което направих в Русенски етар, се каже кое гад ти заде кашкавала, като каза гад, се сети. Това е по фразата на моя старшина от ансамбъл на строителни войски. Някои хора тук, ама вие сте по-късно. Той викаше, кое гад ти заде кашкавала? А той така говореше. И това си го служил за име на постановка. Заслужи го ми, разбира се, защото накрая се оказва, че няма кашкавала и героя умира заради това. Виж как е хитро оплетена на цялата работа. И аз обичам, ти обичаш, тя обича, за това как трима приятели, които ги свързва в съпротивата срещу фашизма и така кръвното приятелство, защото те участват, спасявайки живота си един, в Италия, италианския фашизъм. Който е фашизма, е, там в Италия е ротен. Той е създаден. Създаден е там, да, фашизм. Да. Виж, да блесна и аз малко с нещо, виж, да. Че разбирам, нещо знам, да. Нали? Иначе покрай тебе да. Изглеждам като тъп. Знае. Тези се влюбват един след друг в една и съща жена и тя минава през тримата. Ма чакай, това, че те се влюбват в нея, не означава, че тя трябва да минава през тях. Ама случва се така, че тя минава и тя се влюбва. То в единия, то вторият, то в третия. И във всички е влюбена по някакъв начин, но ги изостава до толкова абсурдно, че тя изостава единия, защото го обича повече, отколкото другия. И това е чисто по-женски, това не ми звучи абсурдно. Да, това напротив ми звучи абсолютно логично. Не, жената е нещо абсурдно. Да, днес като обичам, утре не те обичам толкова, обичам другия повече от тебе. Не само това, много други работи. Да, разбира се. А това всяко е комедия ли или е... То е на границата между комедията и трагедията. Ма ти обичаш да ги правиш такива, де човек да. Не знае да се размели или точно, да ревна. Точно, да. Така обичам най-много. Това го научих, видя го просълзиме в ранните спектакли на Леон Даниел и реших, че аз това трябва да правя.
Леон Даниел, Леон Даниел е един велик български режисьор, Бог го прости. Получава се, да, наистина има хора просълзени на финала, а преди това разсмяни доста добре. Още ли си толкова груб към актьорите? Ами честно казано, аз съм груб към тия, които обичам. Виж колко вежливо се държа с тези. А защо ви? Но ти си леко груб към мен. Не, което... а, не. Глупство. Ти си, си такъв по принцип. Да, просто, виж, познаваме се от толкова много години. Да, да. Истината е друга, че всъщност с огромно удоволствие хората идват да гледат това, което прави, защото то е изключително емоционално и провокативно. Ами, просто имах голямото щастие да попадна наистина на актьори, които ми вярват 100%. Тези ли? И на много други места. А в Русе как беше? Ами в Русе същата работа, но там бях малко по-груб. Защото... Значи повече ги обичаш? Не, имаше по... Има една-две, които стават да ги обичаш повече. Но имаше и много мъже, така че не. Само искам да кажа, аз сам ли съм казал по телевизията за Първа световна смешка? Шега. Шега, да. Не знам, то аз да го кажа, защото кажи всеки го казва... Кажи го, да, това е история с тебе, да, като беше режисьор в Германия. Казвам им на немските артисти виц, обаче аз немски не говоря, аз говоря английски. Иначе от български го превеждам на английски, те пък от английски си го превеждат на немски и няма никакво засмиване. И аз викам, вижте какво, колеги, това е смешно. Те викат, ама гледайте сега, колега, ние пък имаме друг вид хумор и нямаме много шеги. Вие сте свикнали с много шеги, имаме много малко шеги, немците. Викам, аз знам две ваши много известни шеги по целия свят. Те викат, кои, викам, Първа световна шега и Втора световна шега. Кажи, обидиха ли ти се? Една седмица ми говореха много хладно. Нема. Ама те са гузни. Те са гузни от тия работа и никак не им е приятно. Да, и после ми спът се случи в Германия. Да се говори това. Случи ми се трета шега, не световна, локална. Блъсна ме една чехкиня обаче. Може би не съм и обърнал внимание на морето, не знам. Защото те младите... Публиката не ви е много млада, но е тук младите. Младите не знаете, че имаше страшно много туристи от соцлагера. Чехкини, източногерманки и всекакви такива. Беше си голям купон. Добре, премиерата е наистина на 8 февруари, нали? Тоест ти казваш, че няма билети, тоест те вече са продали. Не, бе, премиерата, аз обичам, ти обичаш, тя обича, мина много отдавна. Вече сме на 10-то представление. Не помня кога беше. Да. А пък... Сега на 8 февруари? На 8 февруари ще има гостуване на това представление в друг град, но аз вече не следа програмата кой къде гостува. А, не, на 8 е тука, бе, в София, да. Извинявай. Да. Ако искаш, ела да го гледаш, аз ще замествам тука на това. Ще ми напишете на AutoCue-то какво да говоря. Добре, искаш ли да го направим? Ще ги дирижирам оркестър. Искаш ли да го направим? Добре, окей. Ами напишете всичко на AutoCue. Ще ти напишем всичко. Искаш ли да го направим? След като предлагаш такива неща и по телевизията... Дай да го направим някой път. Каква дата е 8 февруари? А, някой път. Не, не, не. Не, не, не. Понеже ти много се базикаш с мене. Добре. Дай да направим така. На 8 февруари каква дата? Чули какъв въпрос задох? Каква дата е 8 февруари? 9. Да. Няма да мога утре. Тук на AutoCue-то пише, представих ви Теди Москов. Ма рано е да... Рано е още, чакай малко. И... Така де... Ще го направим някой друг път. Да, така ще. Ама трябва да се избазикаме много. Разбира се, но ама с камерите те следят как гледаш, как реагираш, какво си разбрал, какво не е така. Какво означава какво си разбрал? Аз разбирам. Ама аз не мога да разбера какво правя, ти ще разбереш. Това е толкова трудно. Толкова трудно, че не може повече. Така, сега репетирам една друга работа в сатирата.
също с много добри артисти, но тя се пише в момента с заедно с Симона Шварц. Каква е тая работа? Ами тая работа почна по един хъркме до края. И сега аз измъчвам тези мили, талантливи актьори, които гледат на всичкото отгоре, ме гледат с очакване, че трябва ти си велик режисьор. Да, дрън-дрън. И трябва да измислим... Кое е дрън-дрън, бе? Трябва да измислиме цялата... Ти си велик режисьор. Щях да кажа втора, трета, третата трябва да измислиме от спектакъла, защото започва много интересно, изведнъж трак и няма написан финал. Дано не гледа Калин Сърменов, директора на сатиричния театър. А ти си го прецакал? Не, не съм го прецакал. Те първо ще го прецакаш? Няма въобще го прецакам, защото... И ти не си написал постановката? Аз винаги така работя. Доверят се на актьорите да ти пишат постановката. Много си нагъл. Не, бе, не се доверявам на актьорите, бе. Заедно си мислиме по въпросите. Но... И кой пише постановката? Ти си до половината. Асистент режисьора записва на един компютър всеко хрумване. Какво ти хрумна до тук? Ами до тук ми хрумнаха доста кретени, но няма значение. То е едно градче, казва се Голям Карашък, в което живеят различни етноси. Турска, арменска, еврейска и българска. И всеки, за да наделе неговата етност, почва да прави деца в своите си етноси. Но проблема е, че на тия, дето им не са напуснали града, те са девствени мъжете, а жените членуват в клуб грозни и глупави. Те се мъчат. Мъчат се да преминат към клуб грозни и умни, но там приемни изпит е много труден. А мъжете пък членуват в клуб тъпи и нещастни. А пък мечтая да бъдат тъпи и щастливи, защото това да си тъпи и щастлив е върха. Върха, да. А тъпи и нещастен, значи не си достатъчно тъп, за да разбираш, че си нещастен. Не говоря на теб. Не си достатъчно тъп. В тая постановка ли искаш да ме каниш да играе? Не. В нещо сериозно. Нещо да направиме Достоевски, примерно. Мен, в кой образ ме виждаш? В записки от подземията. Забравих как се казваше. А нещо Шекспир? Такъв отчаян... Ама Шекспир меря на реч е толкова досадно да се говори. Те и англичаните не могат да кажат. Да, хората, аз не мога да го запомня това. Моля ти се. Това. И ще вземеш да кажеш да бъдеш или не, това е въпроса вместо да... Не, добре. Да объркаш препинателния знак. А може аз в Народния театър? Ти режисираш ли там? Не, там ми се играе едно представление, също много хубаво. Как па не направих едно лошо бе да не снимам? Кое е това? Дай да го изрекламираме и не. Не, то се играе дълго време, казва се Каквато ти ме искаш, на Пирандела една пиеса. И? Която имах щастието да гледам в Милано под режисурата пак на Стрелер. Тали. Да, когато бях асистент на Стрелер. Доброволен, т.е. да му нося кафето и ако ме прати някъде да му купа нещо и да гледам репетициите, тогава видях какъв невероятен текст и се учудих, че не е преведен в България. И тази постановка продължава да се играе? Тя се играе, да, и е, така има си своя публика. Играе се на самата сцена, публиката е на самата сцена. Публиката е на сцената? Публиката се качва. Не, много пъти е правено това. Още Митко Гочев, Бог да го прости, го правеше в Филоптет, в Театър София. Това не е нещо новаторски. Как се чувства публиката, като е на сцена? Ами минава през едни входове, столовете са малко неудобни, някой се нервира. Дал съм 20 лева. За този чупен стол, не знам какво, не знам що, но път други ме е интересно. Това е все едно, аз не знам, да си зад кулисите да гледаш нещо. Какво? Да си зад кулисите да гледаш някакви неща. Мен там ли ме виждаш, на неудобния стол? Не, теб не те виждам на неудобния стол, защото не съм те поканил на това представление. То не е за теб. Бре, нали ще ме каниш да играя някъде? Ама не да играеш ти, аз ти говоря, че публиката на неудобния стол. Бе, не ща публика искам да играя, бе. Така. Започваме от начало. Здравей! Уважаеми зрители, представих ви Теди Москов.